човека, но аз нямам партньор, затова сама ще го правя. Все пак да ви обясня как се играе. Трябва след всяко едно бомбонче, което си го напъхате в устата, трябва да кажете Чупи Бъни. Целта е, колкото се може, повече да поберете в устата и да не изплюете Чупи Бъните. И нека да започваме. Ето така. Чупи Бъни. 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 Чупи Бъни.